Според енергията в тази стая трябва да ми направите лазерната епилация точно в онзи ъгъл. Госпожо, какво правите? Госпожо, какво се случва тук? Отварям си чакрите и пречиствам мястото. Изтегли една карта. Естетик картите казват, че днес заслужавам безплатна процедура. Абе, момиче, имаш нужда от сериозно пречистване. Отвори се ръката. Ето ти един камък и една визитка за лазерна епилация в Естетик Хаус. Там така ще ти обезкосмят, че няма да имаш нужда от магия за любов с това гладко тяло. Хората във Варна яко ги напече слънцето.